предполагам, че шефа на фен-клуба на Манчестър Юнайтед в България, Емил Йорданов. Емо, да ни кажеш колко души е българския фен-клуб на Манчестър Юнайтед, с какво се занимава и какви хора членуват в него? Да, здравейте, много се радвам, че за първи път ще си бъдем заедно. Значи официалният членовите са около 130, т.е. както Юнайтед признава всички тези членове, които са официални мембари. Т.е. всеки един, който членува официално, той е заплатил се членския внос към Манчестър Юнайтед Англия и членския внос към българският фен клуб. Но мои симпатизанти, те са около 50 000 в България. Но надявам се, тя бройката ще нараства благодарение на такива събори, такива срещи, които ние организираме много често в нашата история на фен-клуба. Всеки един може да членува, разбира се, който има желание, който приема идеята за Юнайтед, който е съгласен с устава и с нашите дейности, които ние извършваме като фен-клуб в България. Какви са дейностите всъщност? Дейностите са изцяло свързани към благотворителността и отново насочени към децата. Защото не искаме много да ги радваме така. Примерно вчера открихме и детската площадка, първото, която е цяло направено от дарение на феновете на Манчестър Юнайтед в България. Тя в Пазарджик, детска градина Калина Малина. И силно се надявам, че от тази детска площадка, от това зелено теренче, ще излезе следващия Бербатов, и който ще ни радва в Манчестър Юнайтед. Това, че българин играе в Манчестър Юнайтед, повишило ли интереса към отбора? Много, значи много деликатен въпрос. По едно време си помислих, че ако Бербо не играе в Манчестър, ще има повече членове. Аз, моето мнение е, че за мен е чест и гордост, защото близките 100 години, може би българи няма да видим в Манчестър Юнайтед. Имаше голям успех филма Манчестър Юнайтед си, какъв е коментарът? Изключително истински филм. Аз бях на премиерата, дали съм честив, че той е тук в момента главният актьор, тук някъде след феновите. Много истински филм, който се показва много истини, освен за България, за наша действителност и който представлява един истински фен на Манчестър Юнайтед. Аз искам изключително много да благодаря на Стефан Мълдобрев, на режисьора и на главния актьор Манчестър Юнайтед за самия филм. Благодаря ти, Емо.